И здравейте, пичуи, аз съм Дудето и той е клипче на Снайпер Елит. Така. Тук малко съм се разплейкал. Звънеха ми и имаме проблем, трябва да им дигнем, защото са ретарди и са ели. Тъй тук сме, шибания мастър, нещо ми спами. Бавя го в газа. И сега ще става комбо. Деца. Майко. У каската, момче. Право в каската отиде. Как подскочи кучето. Как подскочи кучето, майчице. И то ще джъмпне езика. Пай! Мриле! Куче. О, то пич ми напред път. Те. Надолу бате. Един ти луп си започнем, да. Фак, бе, това ме изгори. Къв съм тъп. Добра. Аха. Тук ще има нинджи, които ще ме сцепят. Това колко гръмна. Бате, как му съм толкова тъп, бе? Не си трябва да са хелвам 5 години. Абе не бе, хел... Мама ти тебе. Какво беше това, бе? Не. Hold маус 2. Аха, ето е маус 2. Добре, какво беше това? Аха, ето го. Ето го хелката. Ще трябва да се хилнем. И вече сме готови за бой. И цикането и на спринт. С 300 км, добре. Докато го направя, няма се откая. Пулса ми се нагледам. Пиш, че си грозен. Аре, падна ти пулса. Гъс! Какво става, майна? Ти ще му закодят. Ти баси с мен, сега трябва да се връщам назад. Много сте умни, бе. Това е било туториал. Това е било туториал, really? Това е било туториал. Това е било туториал. 570 човек съм убил, бате. Оп, втори левел. Скип. Окей, да, тук има някаква игричка. И не, ти си млад меринджеко. Ти си млад меринджеко. Не, и ти сега ще ни дойде, ще ни бутнат. Тия пичове, сега ще дойде, ще ни гръмнат. Сериозно, ти трябва да ги трепа. То ще го убием лесно. Вече се справиш се.
Са толкова килна тука, бате. Ако килна тук, аз ще го килна. Бати лъкера. Това е засябен бац. И сега ще го издемнем. Де сейва патрона на снайпера, бат. Сега тук трябва да го убия вече. Али как мръдна! Те от тук вече е мъртъв. Сега вече го убих. Как го налопих, баце. Бате, трябваше да изчакам да до тука. И пък прецаках мисията. Бате, бива си но помъча па толкова. Ай, намерихте ли ме? Кучето мръсни. Трябва да ги избием всичките май. И бам! Get this headshot, bitch. Пръснахме очевостта. Big retard. Чай да клекнем по нагледен начин. Нека го съве, тече. Кент. Така дали не съм невидима. Ау! Мамка му. Деба. Майка ти долна смрат. Бегай! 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 Аре бе, ще ме фаниш ли бе? Чуем гласовете. Положението е напечено. Сега само да ни не убият. Вижте го, то скала, бе. Това е във въздуха. Виж го как е във въздуха, бе. Бах ти. Сега ще ви сцепа всичките лай.
Ali, was muss ich jetzt weg там? Есть nicht. Да, нищо. Да, бе, аз му пукнах чайника. Да, нищо. Ап, оп, оп, оп. Май, ти тебе. Плаша ме. Мамо. Уй, сцепи го. Бегаме с 300! Бегай! Бегай! Така, сега тук ще ги цепиме. Уау! Пада съм срах, качух това. Ох, добре. Има ли някой? О, майко! То звук ме насра. Ето го пича, бе. Окей. Продължаваме на тук. Да, но няма нищо. Пичуи, само не ме убийте. Убийте. Сега не ме убивайте, че ще стане лошо тук. Сега като се върна от чекпоинт, всичките ще ви прибия. Трябва да биеме one more headshot. Минимум. Скоро ги килнем в гръб. Така да не пъкнем, че се... ще стане лошо. Не, няма си правя експеримента. Майко, това добре, че е с гръб. Майко. Майчице. Добре, че е с гръб, иначе втасвах. Майко, тук, бате, така ще ме видят. Тук ще се мре много.
Ето го, бе! Тук трябва да тъпнем на макс. Направо в главата. Бум! Ето му хедшота на кучето. Ще умреш ли, бе? Правилно пръснахме като Fire in the hole. Та игра ма кеф. Кака? Ето го пича, бе. Сега ще го биме него. Право сме. То сме видим. Край баца. Ай, сега с 300 на там. Сто 10 пулс бац. Аха, не ме интересува. Ще ви на спринтия мапа тук. Връщам се след секундичко. Ало, тук ли си? Марто, сподели. За какво ти споделям? Еми да ти оправи тя. Нали ти казах, че снимам клип, бе? А? Снимам клип. Омага, бе. Чакай. Така, харе, пичове. Тук, пичове. Ало, Какво снимаш? Снайпер Елит 3. Ама не го това, бе! А бате, аз съм бик ретард, бе! Теба, мама ви деба. Тия бате, знаеш какво му правят? Те ма късат. Снимаш клип? Само пребиха. Клип че снимаш? Да. Да, що? Сега с 300 на другата посока, 120 пулс. Ако ще да съм на 300 пулс, не ме интересува колкото избегам тук. Пулс, гъбу. Бате, то на 120 пулс се изморя. Пулс. Да, пулс. Минута. Като имаш преди, че дядо е правил 180 и не се е изморял чак толкова много. GTA 5 монтейт, о да. Любим ми бат. GTA 4 или 5? 5. Ти верно ли снимаш? Да, бе. Тук отиваме с 300 до един пич. Ух. Много ли си чува? Мани го то мангал, бе! Абе, това е един си бе, не мога. Добре. Ай, сега при това трябва да отидеме. Какво? Спейс. Охай, взехме някакво тяло, баце. О, майко, какви стрелкички имаме тук. Всичките са на над 100 метра. Това дали не е ходене? Окей, ще спреме клипа и се върнем като сме там. И чао.